Добър вечер, скъпи приятели, гости, партньори. Днес е 30 април. Изтърколи се и този месец. Любимия ми месец на мен лично. И ние провеждаме тази среща за нашите предрегистрирани и ново зарегистрирани партньори и за нашите гости. Срещата ще продължи около 30-40 минути. Това, което ще чуете и за тези, които решат, че това, което ще чуят след малко не ги устройва, могат наистина да се заемат с други по-интересни за тях неща. Тези, на които това им е интересно и искат да се възползват от новите тенденции и бизнес модели на световните пазари, новите трендове, казваме с усмивка така отворена прегръдка, добре дошли. И нека да се представя с няколко думи, да представя водещите тази вечер. Аз се казвам Даниела Коларова, по професия съм икономист и финансист. Повече от 20 години работих в големия частен корпоративен бизнес, постигнах отлични резултати. Последните 10-11 години съм в предприемачеството и бизнесът на директните продажби. В него също постигнах отлични резултати, натрупах много опит. Миналата седмица навърших 60 години, т.е. още съм прясна в 60-летието. Олег Ларичев, който виждате, е мой куратор, наставник, бизнес партньор, с който се запознахме през социалните мрежи и аз се присъединих към неговия екип BIT в този проект. BIT означава Business International Team. Олег живее повече от 10 години в България. Той е от Украйна, с много голям опит и в MLM бизнеса, и в класическия бизнес. Днес неговата структура наброява вече почти 10 000 и това е за по-малко от 2 години работа, работейки само онлайн, с големи структури в Турция, в Украйна, в Русия, а от 7 месеца стартирахме активно и в България. Олег, благодаря ти за това, че тази вечер си с нас. И така, приятели, за да е по-ефективна срещата ни, сега ще споделя. м, Нещо не ми реагира мишката, защо така? Да, ще споделя слайдовете, които сме подготвили. Надявам се, че ги виждате. М, Малко да разширим екрана. И така, потегляме. Мисля, че познавате всички този човек. Това е Джеф Безос, собственика на Амазон, един от тримата най-богати мъже на планетата към днешна дата. Преди 30 години този човек, след като прочита бележка, че през следващите години интернет оборотът ще нараства годишно с 2000%, напуска позицията си на вице-президент на инвестиционна компания, слага една маса, направена от врати в гаража си, инсталира компютър върху нея и започва бизнес с продажба на книги чрез сайт, наречен Amazon. Днес този бизнес работи почти по целия свят и има оборот, който се доближава до трилион долара годишно. Както вече казах, самия Безос е един от тримата най-богати хора на планетата. Но как Амазон прави пари? Това, приятели, са продажби през собствени онлайн магазини. Продажби през физически магазини, услуги за трети страни продавачи, т.е. предоставяне на собствена онлайн платформа за продажба на стоки на други продавачи, рекламни услуги, услуги за съхранение в облак, както и абонамент. И дайте да видим какво представляват абонаментите в Amazon, тъй като видяхте на предишния слайд, че само от абонаменти печалбата е 35 милиарда долара годишно. Това е когато хората плащат месечен членски внос от 15 долара, само за да имат някои допълнителни услуги, например безплатна или по-бърза доставка, или пък допълнителни отстъпки за определени видове продукти и достъп до облачно съхранение на данни. Над 35 милиарда долара в абонаменти. И това са чисти пари. Предполагам, осъзнавате тази цифра. Това не е оборотът от магазините. Там нетната печалба е няколко пъти по-малка. Това са чисти пари, които абонатите плащат, за да използват
когато решат понякога предлаганите услуги. Тоест, независимо дали човек е купил продукт от Amazon този месец или не, той пък ще си плати тези $15. И днес има много подобни клубни системи по света, както и на нашите пазари. Това са различни вериги магазини, това са вериги аптеки, които предлагат своите карти за отстъпки. Това са и веригите кина. Това вече включва и авиокомпаниите. И дайте да видим защо изобщо се създават клубове или общности. Ами защото това са пари. И колкото повече хора има във вашия клуб или общност, толкова повече пари печелите и толкова по-скъпо струва вашия бизнес. Знаете, че дори безплатните услуги, като социалните мрежи, се оценяват според размера на тяхната аудитория. И такива потребителски клубове убиват два заека с един куршум. Първо, те обвързват членовете на клубната система с техните услуги. И второ, те правят допълнителна чиста печалба чрез продажба на членство, на абонамент. През декември 22 година на пазара навлезе компания, която предложи подобен бизнес модел с членство. Тоест, тя предложи абонамент за клуба с достъп до висококачествени продукти за здраве, младост и красота на цени, които реално са 75% по-ниски от пазарните. Но също така тя сподели приходите си от абонаменти със своите партньори в замяна на разпространение на информация за нея. Това до сега никой не го е правил. Тази компания се нарича Livegood, приятели. Това е американска компания, регистрирана е в щата Флорида. Мисията на компанията е да помогне на хората да бъдат здрави и да останат здрави, без да се налага да харчат цяло състояние за това. Основателят на Livegood е Бен Глински, който има 20 години опит в създаването и управлението на различни компании и в традиционния, и в мрежовия бизнес. Между другото, според резултатите от гласуването на уебсайта Business for Home, който е доста авторитетно издание в целия свят сред компаниите за директни продажби, Бен Глински и компанията Livegood заеха първо място в топ 3 на най-надежните компании за директни продажби за 2023, а за 2024 заеха второ място с 120 милиона оборот и ръст от 41% спрямо 23. Искам да ви кажа, че това класиране се основава на различни фактори, включително репутация на бизнес, опит, финансова стабилност, отзиви от клиенти, също така сертификати в индустрията, награди и признание, както и разбира се качеството на продуктите и услугите. Освен това, Livegood получи статут на надежност. Ето тук долу някъде ще го видите. 3 пъти А+, което е най-високата оценка за надежност и доверие за сътрудничество. С този бизнес рейтинг на доверие се ползват швейцарските банки. Казвам ви го само за сравнение, за да знаете. И така, приятели, днес компанията има повече от 40 вида висококачествени продукти. Тя е само 2 години и половина на пазара в своя стартап, но планира да ги увеличи до 200 в близко бъдеще, така че всеки член на клуба да намери нещо по свой вкус. Можете да научите повече за продуктите, които се предлагат в отделно продуктово обучение, но аз сега бързичко ще прегледам част от асортимента, който компанията Livegood има днес. Компанията така започна своето пътуване с здравословни продукти, които са и разбираеми, и потребни за всички нормални хора, които следят за здравето си и се занимават с профилактика, а не с лечение. Това са витаминните комплекси и за мъже, и за жени. Те са различни. Не като в аптеката, мултивитамините за всички са еднакви. Това е ултрамагнезивия комплекс и витамин D3, от който абсолютно всички имаме нужда.
Между другото, всички продукти са произведени от висококачествени органични суровини, които са избрани специално за производството на продуктите на Ливгуд и те отговарят на всички необходими условия по стандарта GMP, халал, кошер, както и сертификати органик. Тук също така ще може да намерите храна за спортисти, висококачествена и органик на абсолютно достъпни цени. Също така различни детокси, антиоксидантни комплекси. Тук също е маслото от канабидиол, което сега е много популярно в света, известно като CBD масло. Включва продукти за грижа за кожата, още органично кафе за отслабване, което е с добавка на медицински гъби. Като цяло през последните месеци компанията добави още около една дозина изключително нови продукти. Сега са в процес на разработване още няколко линии, в това число за деца, за домашни любимци, продукти за дома. И, както казах, тя планира да разшири асортимента си до 200 артикула в близко бъдеще. Освен това, компанията планира да въведе и други области, например пътувания, образование, домакински стоки, детски стоки и други продуктови групи. Тъй като в такава клубна система, на практика тя ви позволява да напълните магазина си с абсолютно всякакви стоки. Както казваме ние, същият Амазон, но само, че с партньорска програма за възнаграждение. И то в самото начало на пътуването. Но така най-важното са супер цените. Никъде няма да намерите тези цени. Още повече в компаниите за директните продажби, известни като MLM компании. Но нека да видим все пак как е възможно да се постигнат такива цени. Знаете, че винаги гениалните неща са прости и тук всичко е много просто. Компанията Livgood премахна маркетинговия компонент от своите продукти, от цената на своите продукти. Тези компании, приятели, които днес предлагат подобни продукти, за да плащат комисионни за тяхната промоция, те са принудени да правят наценка от 300 и дори до 500%. И следователно, подобен продукт, който тук струва, да кажем, около $20, там може да струва до $100, даже и повече. И затова тези фирми днес имат спад в оборота. Хората са уморени от надплащане за продукта. Хората искат качествени продукти, забележете, на справедлива цена. И компанията Livgood подходи по различен начин. Тя наложи система за промоция или маркетинг на клубния компонент. По този начин няма задължение да закупите продукти за стотици или хиляди долари или левове, както се случва в мрежовите компании, за да влезете в бизнеса. Тоест, по принцип, няма задължение за закупуване на продукти. Но въпреки това, много от нашите партньори купуваме тези продукти, защото разбираме тяхната стойност за себе си. И благодарение на този модел, днес този бизнес е достъпен за огромен брой хора. И ето защо днес на всеки 7 секунди в компанията се регистрира нов партньор. И компанията в момента се нарича феномен на пазара на директните продажби. Тя прави революция. И така, приятели, и гости, за да станете членове на клуба, трябва да платите еднократен франчайз или членски внос, не знам как ще го наречем, франчайз, който струва само $40. Това е еднократно. И след това 9,95 месечен абонамент, включително първия месец, така че през първия месец ще платите общо $49,95. Но всъщност, закупувайки дори един продукт, вие вече ще спестите пари. А щом спестяваме, значи печелим. Това е един от начините да печелим, чрез спестяване, когато икономисваме, и другия е да заработваме. Или можете направо да платите 99,95 за едногодишно членство и да спестите $20 на годишна база. Тоест $40 франчайз партньорство плюс $100 годишен абонамент.
Като станете член на Livegood, вие можете първо да закупувате продукта на цени за членове на клуба, т.е. 75-80% по-низки от аналозите на другите компании на пазара. И второ, т.е. нали спестяваме пари. И второ, да препоръчате компанията на други хора и компанията за това ще ви плати. И ние тук имаме с Олег един секрет, една тайна, която сега ще ви я разкрием, че дори ако сте просто член на клуба и не каните никого, можете да спечелите доход, един от доходите, но това е пасивния доход, до $2047 на месец, без дори да поканите никой. Как става това? Сега ще ни разкаже Олег, защото той е така гуруто в тази област. Освен това има една вълшебна деска, на която той много хубаво и умело рисува. Аз още не съм се научила. Само да видя къде е Олег, да го намеря, да му прехвърля. А, ето го, Олег, да ти прехвърля управлението. Make host. Така. Готово. Мисля, че руля вече в тебе, Олег. Заповядай. Микрофона трябва да включиш. Не те чуваме. Добре. Здравейте, добър вечер на всички. Виждате ли моят екран? Виждаме дъската, Да. чуваме те. Окей, Предлагам добре, идеално. да говориш на руски, аз ще превеждам. Да, ще говоря на русский, да. Добре, так, и да, давайте зафиксируем, значит, вход в бизнес $40 плюс $10 первый месяц оплата. Это в сумме в первый месяц мы платим $50, и потом каждый месяц по $10. Или второй вариант, $40 франшиза и $100 годовая оплата. И итого в таком случае мы заплатим $140 и экономим $20. И така, дайте да фиксираме. Единият вариант е плащаме $40 франчайз, плюс месечен абонамент от $10 за първия месец и старта в бизнеса е $50. Или втория вариант, отново $40 франчайз, плащаме годишен абонамент от $100, по този начин икономисваме $20 на годишна база и като цяло стартираме с $140. Но все начинается с регистрации, с бесплатной регистрации в так называемой Powerline. Но всичко започва с регистрацията, безплатната регистрация в така наречената Powerline линия за предрегистрация. Да, это такой список, в который регистрируются партнеры со всего мира. И, как говорила Данила, в среднем в эту линию каждую секунду регистрируется новый человек. Това е такъв глобален списък и всеки, който се регистрира, попада в него и, и така се регистрира всеки нов човек. Запазва позиция и попада в този глобален списък от цял свят. И от того, насколько раньше человек зарегистрируется в Powerline, зависит, насколько высоко он станет в структуре и таким образом уже начнет получать так называемые переливы. Это когда под него регистрируются люди, которых даже не он пригласил, от которых он будет получать свой процент. Ой, как долго сказал. Да, извинявам. Добре. И от това, колко рано вие се регистрирате в този глобален списък, зависи колко по-нависоко ще застанете ще бъдете позиционирани в структурата и по този начин под вас ще попадат хора и ще получите така нареченото преливане, дори тези хора да не сте ги поканили, да не сте ги регистрирали вие в бизнеса. Да. Значит, это работает по такому принципу. Значит, под каждым человеком есть две свободные ячейки.
Това работи последния принцип. Под всеки човек има две свободни места. Соответственно, под этими есть две свободные ячейки и так далее. Съответно, под всеки по две места и под всеки по две и така нататък, до И безкрайност. да, и до бесконечности, да. Эти ячейки образуют уровни. Первый, второй, четвертый и так далее. Тези всъщност места, гнезда, образуват съответните нива първо, второ, трето, четвърто и така до безкрайност. С четверга на пятницу в полночь происходит так называемая отсечка. Четвъртък срещу петък, през нощта, се случва така наречената отсечка или засечка. Всяка Те седмица. люди, да, те люди, которые зарегистрировались в Powerline и до четверга включительно оплатили свою регистрацию, размещаются вот в этой структуре по принципу сверху вниз, слева направо. Тези хора от глобалния списък от Powerline, които са си платили своята регистрация до полунощ в четвъртък, се позиционират в структурата последния принцип отгоре надолу и отляво надясно. Да, и, как я сказал раньше, от того, насколько раньше вы зарегистрировались в Powerline и, соответственно, до четверга сделали оплату, настолько выше вы станете в структуру. И както казах и малко по-рано, колкото по-рано вие сте се регистрирали в този списък в Powerline и съответно платите до четвъртък, толкова по-високо вие ще застанете в структурата. Покажу на своем примере. Сега ще ви покажа със своя личен пример. Когда я зарегистрировался, вместе со мной вошло сразу 3 человека. Когато аз се регистрирах, заедно с мене влезнаха още трима човека. Они стали, соответственно, эм, кто раньше был зарегистрирован в Powerline, значит так, первый человек, который был зарегистрирован раньше в Powerline, он стал в ближайшую ко мне свободную ячейку, то есть левую, второй рядом, а третий уже попал под моего первого человека, потому что подо мной уже нет места. И така, първия, който беше регистриран в Powerline след мен и плати, той взе свободното място под мен отляво, следващият от дясно, а третият застана под моя първи, тъй като вече под мен нямаше свободни места. Т.е. той слезне на следващото ниво. Второ. Да, предположим, мой первый человек никого не приглашает. И да допуснем, че моя първи човек никой не кани, никого не е поканил. А, Я продолжаю работать, мой человек продолжает работать, и эти ячейки начинают заполняться сверху вниз, слева направо, сверху вниз, слева направо. Но моят трети човек продължава да работи, аз също продължавам да работя. Тези места под нас се запълват в последователността отгоре надолу, отляво надясно, отгоре надолу, отляво надясно. И от подписки каждого человека, мой первый человек будет получать, который попадает под него, он будет получать 2,5%. И от абонамента на всеки човек, който попада под моя първи, месечния абонамент от $10, той ще получава 2,5%. Это небольшие деньги, это всего лишь 25 центов, но от каждого. Това не са големи пари, това са само едни 25 цента, но те са абсолютно от всеки. И когда структура под ним заполнится до 12 уровня, дальше компания по этому виду вознаграждения такому человеку не платит. И когда все ячейки заполнятся, его доход составит $2047 в месяц. И Ежемесячно. да, и до 12-то ниво в дълбочина, по-надолу в дълбочина, компанията не плаща на тези хора, които не канят никой. Но когато това се напълни до 12-то ниво, всички места се запълнят, неговия доход ще достигне $2047 на месец. Но это не быстрый процесс, мы предупреждаем сразу, на это уйдет не год, не два, и я думаю, не три. Но това не е бърз процес, предупреждаваме ви веднага.
За това ще са необходими дори не и година, не и две, не и три, Дим, може повече. да, у меня в структуре есть люди, которые этим бонусом сегодня получают до $300, что в принципе уже хорошие деньги. И аз имам в структурата хора, които вече получават от този бонус около $300 месечно, което вече нали, са добри пари. Поэтому для тех людей, кто хочет сидеть и ждать, нужно запастись терпением. Но для тех, кто готов активно работать и зарабатывать гораздо больше денег, есть другие бонусы. И затова този, който не иска да работи, трябва да се въоръжи с търпение и да почака. Но тези, които са готови да работят активно и да получават още по-големи пари, за тях има други бонуси, за които Да, аз ще разкажа. да, и мы говорим, что сейчас время, когда занимается этот рынок, потому что рынок абсолютно пустой, Европа пустая, в Болгарии бизнес только начинается, и сейчас есть возможность войти в начало самого бизнеса и построить большой бизнес, который будет приносить десятки тысяч долларов дохода. И ние казваме, че сега е времето, в което се заемат места и позиции. Европа е празна, България е празна. Сега стартираме и сега е времето, когато могат да се вземат места и да се създаде такъв голям бизнес, който в последствие да носи доходи. Сега е точното време в самия стартап. А, добре, Олег, благодаря. Аз ще продължа с другите бонуси. Мгм. Благодаря, че се включи и винаги ни подкрепяш. Надявам се скоро да можем да отпразнуваме още а, нови рангове. Нашата структура расте. Така, мисля, че да, тук бяхме. Така. Добре, мисля, че виждате, приятели. А, само да погледна, правилно ли избрах. Да, мисля, че това е слайда, от който трябва да продължим. Така, както вече разбрахте, приятели, от Олег, за всяко лице, което стане на член на клуба и плаща месечен абонамент, компанията ви кредитира с 2,5% от абонамента на всеки под вас. Тоест, нали, казахме, това са само 25 цента, следователно, нали, в началото това са няколко десетки цента, след това няколко долара, след това стотици долари, но за тези, които не работят активно, максималната сума и не канят никой, максималната сума е $2047. Когато всички клетки под вас се запълнят, ето тук ще го видите на табличката, когато всички клетки на вашата структура под вас се запълнят до 12-то ниво, вашия доход ще бъде 2047,50 месечно. И в същото време не сте поканили никой. Това е мързеливата стратегия. Но трябва да се въоръжите с търпение. Пак казвам, това няма да стане бързо, но тези, които са готови да чакат, това е възможност за тях. И нека да кажем, откъде идват хората под вас. Тези клубни партньори, които са се регистрирали преди вас и които активно канят други хора, те попадат във вашата структура. Тъй като, помните, структурата се запълва автоматично отгоре надолу и отляво надясно. Но, ако вие започнете да каните и поканите поне двама души, тук вече гледаме тази колонка, ставате с ранг бронз, тогава вие ще имате достъп, забележете, до 13-то ниво в дълбочина и този доход ще се удвои. Той се удвоява и стига до $4095 на месец. И аз мисля, че не е трудно да се намерят няколко души, които биха искали да използват здравни продукти с 75% отстъпка и също така да печелят поне 2000 на месец. И забележете, това е само един вид доход. Това е само глобалния бонус. Само с този вид доход можете да стигнете до 16 000
долара месечно. Но за това трябва да работите и да станете диамант, да растете по кариерната стълбица. В компанията вече има повече от 150 диаманта. И това е постигнато за 2 години и половина работа. Защо да не го направим и ние тук в България и в Европа, която сега се отваря? Между другото, аз винаги се хваля с Олег. Много се гордея и се радвам, че ние сме залепени за една ракета носител, като Олег. Олег е постигнал този ранг за 7 месеца само с онлайн работа. Компанията има кариерна стълбица и докато напредвате през нея, за вас се отварят допълнителни видове доходи. Така, ще разкажем по-подробно за всички видове доходи на обучението за партньори, но аз сега буквално ще ги прегледам набързичко. Така, например, друг доход е така наречения матчинг бонус. Това е доход от доходите на вашите хора, на вашите лично поканени. Тоест, когато вашите хора, лично поканени, започнат да получават доходите си от глобалния бонус, вие получавате 50% от този техен глобален бонус. Например, когато вашите двама поканени получат дохода си, независимо колко е той, в началото 10 долара или 2047 долара, или същите онези 16 000 долара, вие получавате 50% от дохода им, защото сте ги поканили. Но вие може да поканите още хора, т.е. количеството на хората, които вие каните, то е неограничено. И още по този бонус. Това не е всичко. Тоест, можете също така да получите бонуси от приходите на цялата си структура под вас, в зависимост от ранга си в кариерната стълбица. Всъщност, от всеки партньор на вашия екип. Без ограничение в дълбочината на нивата. Нали, от личните 50, от другите, виждате, нямаме ограничение в дълбочината на нивата. Забележете, до пето поколение. Пето поколение. Моята мишка днеска се разхожда където си иска. Така, виждате последната колона, Fifth Generation. Това, както казвам аз, е бонус бомба, но той не става ясен веднага в самото начало, но постепенно, като започнете да го получавате, дори като малки суми, ще започнете да го разбирате. Ще говорим за това по-подробно и на обученията за партньори. Освен това, получаваме бонус бърз старт. Това са за нашите лични поканени. Тоест, когато вашият поканен купи клубна карта и си плати членството, вие ще получите 50% от сумата. Това са 25 долара. Тоест, каним двама души и си връщаме инвестицията от 50 долара. После, тези двама партньори са си поканили своите двама. Те ще получат 50%. 2 по 25 от техните лични. А вие ще получите 10% от техните лични. Тоест 5 долара. Ето тук как расте според кариерата. И така виждате до 10-то ниво в дълбочина, в зависимост от ранга. На практика, ако вие сте с ранг диамант, както е Олег, той получава до 80%, до 10-то ниво в дълбочина. Нали? От личните, от внуците, от правнуците, правнуците. На практика, ако съберем тези цифри, ще видим, че 80% от този старт в бизнеса, компанията го връща. Има и бонуси на дребно, където може да спечелите от 50 до 100% от цената на дребно на продуктите. Компанията вече подготвя отделни страници за всеки свой продукт. Отделни видеа, пълно и в YouTube, и в Instagram. Просто може да последвате акаунтите на компанията и да ги следите. Но те са само с цени на дребно. Тоест, можете да продавате тези продукти на същите пазари на цени на дребно и да печелите до 100%, ако ви се занимава с продажба на продукт. Отделно можете да участвате и в разпределението на 2% от целият оборот на компанията, включително продажби на продукти и плащане за абонаменти. Сега компанията прави малко повече от 10 милиона долара оборот на месец. Така че това вече са много добри пари.
Тоест, това се разпределя между диамантите. Сметнете на 10 милиона 2% са 200 хиляди. Това, да кажем, всеки месец се разпределя на броя на диамантите. Те сега са около 150. И тук ето ви пример за чекове, които партньорите на компанията печелят. И това е примерно работа от няколко месеца. Виждате с какви чекове са. Ето е и класацията на сайта Business for Home. Най-големия чек там средно е 78 хиляди долара месечно и това е за половин година работа го е постигнал този резултат. Тим Милър, който вече днес е коронован на диамант и с чек от около 100 хиляди долара. Мисля, че коронованите диаманти в компанията все още са само 3. И така, приятели, нека да обобщим. Джеф Безос притежава Амазон. Ето защо той е милиардер. Амазон печели повече от 35 милиарда долара годишно само от абонаменти. И благодарение на нашето членство в LiveGood, ние имаме част от същия бизнес. Компанията е на пазара едва от 2 години и половина. И вече има малко над 1 900 000 регистрирани членове. И аз тук обичам да задавам риторичния въпрос. Ако ви бяха предложили такива условия в Амазон, но само, че в самото начало, когато Безос продаваше само книги, дали щяхте да се включите? Аз сигурно не тогава. А днес има повече от 200 милиона абонати, които плащат 15 долара всеки месец. Колко е важно да можем да видим потенциала на даден бизнес и когато някой прави революция, да вникнем и да се опитаме да го разберем, а не да го отричаме и да казваме, нали, това няма как да стане. След няколко години LiveGood ще има няколко милиона. Компанията прогнозира до 2300 година 100 милиона абонати. Най-песимистичните прогнози са 50 милиона. И ако ние заемем място сега, ако вие заемате място сега, имате всички шансове да спечелите поне 2047 долара, само като член на клуба. Сега, след колко време това ще стане, разбира се, че зависи и от вас, и от това каква стратегия ще изберете. Пасивна, тогава ще стане по-бавно, или активна, тогава ще стане по-бързо. Разбира се, като изберете активна, ще трябва усилия. Както казва един азиатски милиардер, ако започнете сега, днес ще ви е трудно. Утре ще ви е още по-трудно. А на третия ден ще се чувствате прекрасно. Но повечето хора ще се откажат още утре вечер. Така че, ако споделяте информация с други, доходите ви могат да се увеличават многократно. Ставайки член на клуба LiveGood, вие ще получите достъп до висококачествени здравословни продукти на цени с отстъпки до 75%, както и възможност да имате дял от бизнеса на LiveGood. След безплатна регистрация, пак ще го повторим, вие се причислявате към глобалната структура, т.е. Powerline, списък. Освен това, имате бек-офис на уебсайта на LiveGood, където можете да се запознаете с продуктите на компанията, да видите всички сертификати, да видите как хората вече се регистрират под вас. И аз за това винаги препоръчвам на хората това да го направят възможно най-бързо, за да не се пропусне никой. Защото, представете си, може да се окаже, че някой, който се регистрира след вас във вашата структура, да изгради голяма организация под вас, с която бързо ще започнете да получавате и пасивен доход. Цената на входа, както сравняваме ние, казваме, е равна на един резервоар бензин или за дамите един маникюр с педикюр в месец. Това, което е достъпно абсолютно за всеки. Нашият екип разполага с всички необходими инструменти за бизнес, за тези, които планират да печелят сериозни пари тук. Това включва чатове за партньори, седмични работни обучения. Също имаме и безплатен чат-бот в Telegram, който работи автоматично. Стартира и новата система BIT, която Олег създаде с екип от високо професионални IT-та специалисти, програмисти, която върши 90% от комуникацията и общуването в социалните мрежи. За тези, които искат активно да се развиват там. Хората всъщност сами изучават информацията, сами се свързват и сами искат линк за регистрация. Не е нужно да убеждавате никого или да налагате нещо. Всичко работи почти автоматично. И така, ако има за тези, които са гости тази вечер,
Ако сте готови да започнете, трябва да стигнете до обучението за партньори. А за да направите това, то е всеки понеделник, за да направите това, трябва да се регистрирате безплатно, като използвате линка на нашия партньор от екипа, който ви е поканил. Нашият екип се казва BIT, Business International Team, и за вас е важно да се присъедините именно към нас. Когато платите своето членство, ще бъдете присъединени към нашите чатове за партньори, така че, скъпи приятели, гости, побързайте с регистрацията и ще се видим на следващите тренинги и обучения. Благодаря на всички, които се включиха тази вечер и бяха наши гости. Приканвам гостите така да предприемат по-бързи действия, да се включат в безплатната регистрация, а утре вечер до 12 часа е поредната седмична засечка. Благодаря ви, че бяхме заедно. Хубава и спокойна вечер и до понеделник. Чао на всички!